изтощението от нуждата да се харесваш, има една умора, която не идва от работа, не идва от безсъние, не идва от физическо натоварване, а от постоянното желание да се харесваш. Да бъдеш харесван се е превърнало в социална валута. Но цената е висока, толкова висока, че понякога плащаме с автентичността си, с спокойствието си, с вътрешния си глас. Понякога усмивката не е радост, а броня, съгласието не е разбиране, а страх. А да, нека избор, а нужда от потвърждение. Когато живееш за да бъдеш харесван, ти всъщност започваш да се губиш. Малко по малко, докато един ден се събудиш и си напълно изтощен, без дори да знаеш кой си. Угаждаш, за да няма конфликт. Мълчиш, за да не разочароваш. Усмихваш се, дори когато нещо в теб крещи не. Истината, няма по-голяма тежест от нуждата да бъдеш друг, за да бъдеш приет. Няма по-самотно място от това всички да те харесват, но никой да не те познава. Изтощението не идва от това, че си недостатъчен, а от това, че си забравил, че вече си достатъчен, просто защото съществуваш. Истинската свобода започва, когато си позволиш да не бъдеш харесан от всички. Да поставиш граници дори с цената на неразбиране. Да си кажеш «Стига!» и да започнеш да живееш за себе си. Утвърждение за деня. Позволявам си да бъда такъв, какъвто съм. Не се нуждая от чуждо одобрение, за да усещам собствената си стойност. Практика за деня. Вземи лист хартия или отвори бележка в телефона и напиши 3 неща, които често правиш само за да не разочароваш другите. 3 ситуации, в които си казал «да», но си искал да кажеш «не». Един човек, пред когото се чувстваш напрегнат, сякаш не можеш да бъдеш себе си. Погледни този списък. След това си задай въпроса: какво би се променило, ако днес просто избера себе си? Кога за последно усети, че се изморяваш от нуждата да се харесваш? Какво направи тогава? Не съм създаден за да угаждам, а за да бъда цял. Когато спрях да се харесвам на всички, започнах да харесвам себе си. И точно там започна истинският ми живот. Ако тази тема ти е дала нова посока, ново усещане или ти е припомнила колко важен си, харесай видеото, абонирай се и натисни камбанката, за да не пропускаш следващите теми по пътека към себе си. Сподели я с приятел, който е готов да се чуе отново, с нов глас.